Нека да си направим лимонада заедно. Това е сок от бъс, домашен, от баба. Ще добавя малко, даже добавих много по принцип. Ето един уред, без който просто нещата се случват много трудно. Да. Взимам портокалчето и вижте, е така. Искам да го изтискам и вижте само за какво става на въпрос. Вижте само колко много сок изцедих от 2 портокала. Сега, ето тук имам вече такъв лимон, който съм се опитала нещо да изцедя. Ще го доизцедя и продължаваме нататък. Догоре. Ако имах мента, ще е много добре, но нямам. Затова с каквото разполагате, това слагайте. Аз на моето ще добавя съвсем малко електролити. Ох.